извън битката, Пегатрикс. О, здравейте! Пак Елия. Нека ви представя любимия си нов Бакуган. Бъдете сигурни, тя е много специална. О, да! Не е ли впечатляваща? Името ѝ е Пегатрикс. Тя е отчасти Пегас, т.е. кон с криле, отчасти еднорог и изцяло Бакуган. Не се подвеждайте! Пегатрикс е винаги готова за най-различни славни битки. Бакуганите се делят на видове. Групата на Пегатрикс е Хаос. Тази група е свързана със светлината. Друг Бакуган от групата на Хаос е Гортион. Другият ми Бакуган. Прекрасен е, нали? Пегатрикс има невероятни способности, когато се бие, като ударът с криле. Радвам се, че успях да ви разкажа за Пегатрикс. Но тръгвам! До скоро!